Инженер Светослав Глосов, почетен председател на Камарата на строителите в България, е гост на неделя 150. Здравейте и добре дошли. Здравейте, доброто на вашите слушатели. Сякаш всичко започнало от проблема на пътното строителство, пътното ремонтно поддържащите дейности, но може да се окаже и не съвсем, защото след онези 3,9 милиарда, с които трябваше да бъдат разплатени поръчените, направените пътни ремонти и строежи, май ще се окаже, че причините за излизането на Има такъв народ от коалицията са други, докато политиците обаче сменят своите аргументи. Да попитам вие, оказахте ли се първата косвена жертва на престрелката в управляващата коалиция, вие, строителния бранш България? Преди да отговарям на въпроса ви, бих искал да направя едно отклонение. Преди една седмица в Брюксел се проведе конференция в Европейския парламент, в която участва Камера на строителите в България, беше специално поканена, и това беше темата на тази конференция, беше зелената сделка и участието на строителната индустрия. И бих желал да ви цитирам посланието, което беше отправено на тази конференция към строителната индустрия. Пред нея, става въпрос за строителната индустрия, стои огромна задача, в която трябва да се работи. Европа е поставила своите цели и прави всичко възможно да ги постигне, като гарантира и финансов ресурс. Остава всяка страна членка да направи своите разчети, планове и да мобилизира силите си в тяхното сътрудничество, в тясно сътрудничество на държава и местна власт. Строителната индустрия следва да реализира проектите, които биха довели до постигане на целите. Сега ще ви отговоря на въпрос, какво се случва при нас. От една година камерата разговаря с правителството относно индексиране на строителната продукция, която неимоверно поскъпна следствие на скока на цените на материалите, на труда, горива и всичко свързано с себестойността. За съжаление, вижда се, че беше провалено приемането на Закон за обществените поръчки, който би трябвало да даде път към реализиране на тази индексация, съответно Министерски съвет да приеме методика за нейното индексиране. Отделен е въпрос, че според нас това не би трябвало да се случва в Народното събрание. В цяла Европа извършва такива индексации. Румъния, която ние винаги се сравняваме с нея, за трети път вече извършва такава индексация. 10% от брутния вътрешен продукт на страната е дело на строителната индустрия. Можем ли да дадем пример на нашите слушатели, за да ни разберат точно? Живота поскъпна, ние можем да го измерим в собствения си бюджет, като влезем в магазина и направим сметка с едни и същи пари, какво успяваме да купим тази и следващата седмица. Но в условията на строителния бранш, каква е инфлацията? Защото вие обикновено работите по обществени поръчки, които дава държавата. За съжаление, никой не строи частно пътища и магистрали или пък големи обществени обекти. С държавата имате основно работа, а по закона за обществените поръчки един договор не може да бъде оскъпяван повече от 50% според сега действащите Точно. Разпоредби. Така е, да. Каква е инфлацията в строителния бранш, която се индексира и от привнесените кризи, енергийна и геополитическа? Обектите, които се изпълняват в момента по обществени поръчки, имайте предвид, че това са цени, които са били преди 2 или 3 години, когато е обявена по обществената поръчка. Една обществена поръчка, за да тръгне своята, за да тръгне да се работи действително по нея, понякога минава тези 2-3 години. Знаете, процедурите са дълги, обжалване и така нататък. Тоест, строителите са принудени да работят на тези цени, които още са започването, голяма част от тях не са актуални. Като пример ще ви кажа, стоманата, арматурната, армировъчната стомана поскъпна над 2 пъти. Дървения материал 2 пъти. Битума също, говоря и за пътищата. Тоест всички строителни материали поскъпнаха нагоре, като средно 40-50% е средният процент на поскъпване на строителните материали. Не говоря и за
труда, който също поскъпва, и целта на работодателите да увеличават възнаграждението на работниците. Крайна сметка, целта на държавата е да изравни доходите на българските работници, българските граждани с тези в Европа. Това няма как да се случи, ако ти работиш на цени, които са от преди 2-3 години. Фирмите една по една фалират, отказват се да работят. Само от началото на годината до момента 400 фирми са прекратили своята дейност, отписвайки се от регистъра на строителните фирми. Не може да сравняват строителните фирми, строителния бранш с да ги наричат мафия, крадливи фирми. 6000 са фирмите в строителната... 400, от които казвате, да се отписали и фалирали, да. Но има едни 20 или 9. Споменават се различни числа. Възможно е, да, така. Има акулите в бранша, които са на върха на олигархичната пирамида, в която потъват милионите и милиардите за инфраструктурното развитие на България, по думите на управляващите от Продължаваме промяната. Една практика, която няма да продължи, затова няма да бъдат дадени в актуализацията на бюджета онези искани от Гроздан Караджов пари, поне докато не се направят проверките и не се установи кои са съвестните и кои са нарушителите. Да, така, може би се прави до някъде, но има разследващи органи, които беше крайно време, повече от година, да кажат кои са тези фирми, да се предприемат някакви действия. Има съд, който ще прецени доколко те са виновни или не. Но не са тези 8 или 20 фирми в строителния бранш. На 6000 са. Не могат, казвате, всички да са крадливи или поне обявявани за такива. Точно така, това е една обида за нас строителите. Ние трябва да се гордем, че сме строители, и това е една професия, която винаги е имала авторитет и своя имидж. Виждате, че тези 400 фирми няма да са само тези 400. Сигурно още 5-600 фирми ще отпаднат до края на годината, ако се продължава по същия начин. Виждате какво се случва в природата, какво допринесе стихии, небедствие, пътища разрушени, реки излезе от коритата, диги свалени. На кой ще разчита държавата и общините? Пак на тези крадливи фирми, или както наричат целият бранш, или мафията. Естествено, че има большинството фирми, са добри фирми, честни фирми, които работят и дават своя принос. Сигурно и сега тези фирми ще помогнат безкорисно на общините, за да възстановят бедствието. Но не може този бранш да се отъждествява с 8 или 20 фирми, както казват, че са били такива крадливи. Понеже видяхме страшните картини в Северозападна България, случилото се на прохода Петрохан, Вършец, има ли начин да откажете сега да помогнете на държавата, когато в форс-мажорна ситуация трябва да бъдат разчиствани пътища? Знаете ли дали ще ви бъде платено, ако пък решите да помогнете? Строителите никога няма да откажат да помогнат при отстраняване на тези бедствия. Лошото е, че от една година се говори за плащания към строителния бранш, са закъснели с повече година, година и половина. Взе се решение да се плати 50% от изработеното, но в същото време фирмите бяха принудени да фактурират цялата извършена дейност. Т.е. да платят данък добавена стойност на цялата дейност, която са извършили, без да са сигурни, че останалите 50% кога и дали ще им бъдат платени. Имаше назначена комисия за това нещо. Да сте чули в момента да има някакви резултати? Не, но разчитах вие да ни кажете при колко от вас, имам предвид фирмите в строителния бранш, е идвала тази комисия да направи проверки. Ами нямаме сигнали, нямаме информация да се работи по въпроса. Защото без тези проверки няма да има разплащане на останалите 50%. Ако тези 50% не бъдат разплатени, възможно ли вие да откажете да продължите да изпълнявате договорите поради финансова невъзможност? Ами,
В търговския закон има един такъв член, който се нарича икономическа нетърпимост. Тоест той ни позволява да прекратим договорите и да не работим. Но това не е решение. Това е, значи, води до фалит много фирми. Не говоря за тези големи акули, както ги навекох ти. Има множество малки и средни фирми, които работят по обществени поръчки. Да, значително по-малки, които също много трудно си получават парите и си получат парите без стойността да отговаря на реално вложените средства. Тоест без индексация. А и в бюджета, който се предлага, не видяхме да има средства, предвидени средства за индексиране на тези цени. Освен това се говореше, че ще бъдат индексирани цените на строителни работи, които са извършени след 30 юни миналата година. В едно свое изказване министърът на финансите каза, че това ще се случи за видови работи, които ще се изпълняват след влизане на закона в сила. Имате предвид онези разговори и обещания, с които беше предшествено решението на Народното събрание, и то обвързва плащанията с поправката в закона за обществените поръчки. Добре, ако кажем, че сега е по-добре да не се работи, защото ако не работите, ще губите по-малко пари при липсата на нужната актуализация на цените. Как ще се организира нататък вашата работа, която изцяло зависи от обществените поръчки? А какво ще... Вие изобщо ще кандидатствате ли, ако не знаете дали ще можете реалистично да определите разходите си? Има много обществени поръчки, които се обявяват в момента и които, за които няма фирми, които да кандидатстват за тяхното изпълнение, предвид заложените цени в тях. Но какво ще се случи с тези 200 000 човека, ако фирмите спрат да работят? Няма ли това да натовари социалната система допълнително? Фирмите работят, да, защото трябва да изхванат своите хора, но те работят голяма част от тях на загуба и вероятно ще доведе до нови фалити, ако не бъде решен въпрос със закон за обществените поръчки, методиката за индексиране на цените и времето за индексиране, и това трябва да стане много по-бързо. Според наши предвиждания са необходими около 500 милиона за индексиране на тези цени. Казвате, че много от фирмите предпочитат да не участват в поръчки. Това означава ли, че повече проекти от вече посочените — автомагистрала Хемус и скоростния път Видин Ботевград — могат да се окажат за дълго на трупчета? Ами не само магистралата и Ботевград, Видин, много поръчки, инфраструктурни проекти, които са свързани с подобряване на инфраструктурата на населените места. Това са водопроводи, канализационни проекти, пътища. Говоря извън републиканската пътна мрежа. Да не говорим за ЖП проекти, които хората очакват да се случат. Сега, беше наистина политически хазартно цел един бранш да бъде наречен крадлив, както се оказа с строителите. Ако са така поставени отношенията ви с управляващите политици и крадливия бранш бъде отстранен, за да не краде повече публични средства, кой ще строи в България? Продължаване промяната бяха лансирали, че ще се доведат чужди фирми, които да работят в България по големите проекти. Те и в момента чужди фирми работят в консорциум с български фирми. Никто не е имало случай в момента чужда фирма да е дошла в България и да работи самостоятелно с свои хора, със своя механизация. Винаги са идвали с един менеджерски екип, една група адвокати и използвайки българските фирми. Така че много трудно това ще се случи да дадете. А има и лоши спомени от такива участието на такива фирми. Да не говорим за, говорим за Марица, за Струма, за Тракия, един от лотовите. И за магистрала Люлин, мисля. Люлин, да. Имаше турски строители. Да. Качеството не е драстично различно в посока по-добро. Кажете обаче, колко пари има да ви дава държавата към момента? Ако може да се измери на строителния бранш, за да се нулират тези отношения и да прецените дали ще бъдете обидени, наречени крадливи.
Точно сума много трудно бих могъл да спомена, тъй като възложителите са много. Това е държавата, това са общините по различни проекти, които се изпълняват, по различни европейски програми, освен и такива, които се финансират от самите държавата или от самите общини. Но тази сума е порядъка над милиарди, може би. Милиарди. Да, за да бъдат завършени тези обекти. Понеже свикнахме да се жонглира с милиардите, горе-долу 3,9 или повече? Не, тези 3,9 бяха споменати само свързани с инфраструктурата, пътната инфраструктура. А общо за строителството са много повече? Много повече, да. Добре, един въпрос, който сигурно много наши слушатели ще си зададат, за да не страда целият бранш, всичките 6000 минус 20 нарочени за крадливи фирми. Не е ли добре да има някакво вътрешно отчистване? Защото предполагам, че всички знаете каква е схемата, да бъдеш близък до властта, да получаваш големи поръчки, инхаус, пари предварително, които можеш да използваш и в други свои строителни проекти, но не всички си го позволяват. За да се спаси бранша, не е ли добре да изолирате тези, които се движат на ръба? Тъй като се спомена за инхаус поръчките, инхаус има във всички държави и това е свързано с изпълнението на проекти, които се финансират от принципала, когато има собствени фирми. Това са общини или държава. Как се разпределят тези пари вътре, вече зависи от този, който е получил поръчката. Аз си спомням последните ми дни, когато бях председател на Управителен съвет на агенция Пътна инфраструктура. Първият инхаус договор съм го подписал аз, качвам се на такъв. Това беше съгласувано тогава с Агенцията за обществени поръчки, всичко беше одобрено, всички документи, които бяха представени от автомагистрала Хемус, от автомагистрали, извинете, става по-за изграждането на Хемус, бяха прегледали предварително, минали през предварителен контрол и бяха одобрени. Така беше подписан договор. В този договор, по настояване на тогавашния министър на финансите, средствата бяха приведени в специална сметка към Министерството на регионалното развитие. А самото разплащане имаше строго регламентиран договор ред как да бъде извършено разплащането срещу какви извършени работи. С други думи, не е компрометирана процедурата инхаус, а начина по който след това са действали. В този смисъл сигурно одобрявате факта, че Народното събрание не прие предложението на Движението за права и свободи да бъдат изцяло премахнати в обществените поръчки и инхаус процедурите. Абсолютно да, инхаус поръчките не са нещо, което са престъпления. Защото вчера в нашия ефир Йордан Цонев от ДПС каза, че ако това е начинът да се крадат и източат публичните средства в пътното строителство и ако това се прави от фирми близки до ГЕРБ и ДПС, каквото е вношението, защо не приемате това наше предложение? Ето ние сами откъсваме от тялото си този бизнес ефект от нашите обръчи от фирми. Повед мен има порок в прилагането на поръчката, на изпълнението на инхаус поръчката, а не в самото наименование на този вид поръчки. Те са полезни. Съкръщават време, съкръщават и пари. Правили сме едно сравнение. Инхаус поръчката, когато беше пуста за Хемус, цените бяха по-ниски, отколкото на проекта Русе и Велико Търново, който беше по стандартния начин. Така че в голяма част от тези поръчки има резон и има полза за държавата или общините, които могат да възлагат такива. Човешкият фактор може да използва почтено, може и да изкористи един правен механизъм. Казахте, че държавата убива строителния бранш в една ваша декларация след политическите крамоли започнали в сряда. Сега се готвите и за протест, доколкото ми е известно, на 27-ми. 27-ми това е протеста, който е на работодателските организации. Вие ще се присъедините. Ако нещата с приемането на закон за обществените поръчки,
т.е. възможността за индексиране на цените и неосигуряване на добрата бизнес среда за строителния бранш да работи, най-вероятно ще се присъединим. Ами, струва ми се, че можете да го кажете със сигурност, защото на първо четене законопроекта беше отхвърлен в пленарната зала. С други думи, трябва да се върна отново в изходна точка. Времето на този парламент не знам дали няма да се окаже по-кратко от една подобна законодателна процедура. Има ли изобщо с кой да разговаряте в държавата? Ами, в момента като че ли няма, след като и министър Караджов е в оставка. Ако не бъде приета неговата оставка или бъде задържана, ще продължи разговорите с Министерството на регионалното развитие, който е нашия партньор. За вас няма значение кой го оглавява? Има значение кой го оглавява, защото според нас не само в това министерство, всяко едно министерство трябва да бъде, да се ръководи от човек, който е в течение на проблемите на съответното министерство. Или поне в екипа му да има такива хора? Според мен е и според колеги, господин Караджов е човек, който е влезъл в проблемите и познава проблемите още от предишното народно събрание, което е бил. Искате да кажете, че споделяте неговото възмущение от несправедливите обвинения? Не искам да... Понеже другите министри на Има такъв народ бяха по-пестеливи, когато обясняваха, ще си подадат ли кога оставките, как Гроздан Караджов най-емоционално реагира и влезе в дискусия. Крайна сметка, това е човешко поведение. Добре, за бизнеса разбираме, че анализа на политическата ситуация е различен от този, който правят политолозите и социолозите. Аз не случайно започнах с онази справка, която са получили големите чуждестранни инвеститори в България в петък, за да се ориентират да оставят ли какво да правят в България при тази ситуация. За вас, строителния бранш, кое е по-изгодното? Да имаме опит за ново правителство в рамките на този парламент или да ходим на предсрочни избори, каквито са двете най-вероятни опции? За съжаление, всяка смяна на правителство или най-вече когато има служебно правителство и няма парламент, е проблем за бизнеса, не само за строителния, не като цяло, защото служебното правителство не взима решение, тъй като чака редовено народно събрание да приеме бюджета, да приеме закони. Най-добре е, когато и не само за бизнеса ми, за народа, когато има такова управление и хората не се интересуват кой го управлява. Тоест нещата върват добре, без значение коя е политическата сила, която управлява в момента. За съжаление, в България това не се случва. И за да завършим, край на агонията или агонията продължава? Дано да се вижда край на агонията, но за сега като че ли няма такива изгледи. Вашите анализи обаче на строителния бранш в България водят към един протест. И напомняне, че властта, такава каквато остава сега или онази, която идва, има два големи въпроса за решаване във връзка с вашата компетентност. Неразплатени и неиндексирани договори и промяна в закона за обществените поръчки, която да отчита реалната, много рязко и влошена финансова среда във връзка с вътрешни и външни напрежения. Точно така. Ами добре, да се надяваме, че политиците се умяват, когато не са вслушани само в своите караници, да чуят и аргументите на онези, които засягат със своите решения в парламента и в Министерския съвет. А ние имахме възможност да изчистим имиджа на една значителна част от фирмите в строителния бранш, които не се разпознават като крадливите, отмъкнали милионите публични средства в инхаус поръчки на зелено, от която драма започна и разпада на управляващата коалиция. Инженер Светослав Глосов, почетен председател на Камарата на строителите в България, бе гост на Неделя 150. Финал на 39-я конкурс за